Аз съм Ясен Георгиев и продължаваме нататък с серията от уроци за PHP REST Framework. Така, готови сме с базите с данни, почти. Остана само да ви покажа как да се използват няколко бази с данни. Оказва се, че просто чук аз миналия път ви казах, че първо ще почнем да правим функционалността на multiple базите с данни, но сега се замислих, че тя всъщност вече сме я направили без дори да се усетим. И така, нека ви обясня как става всъщност тя. Приемаме, тук имаме една база с данни, users. Примерно е тук има втора база с данни. Нека да вземем нещо друго, примерно. Ей, това каквото и да е. Тук няма нищо. Това не ме интересува. Добре, примерно ето тази база с данни имам някаква си PS users. Ще вземем потребителите от тази база с данни и потребителите от тази база с данни. Как го правим? Между другото, нека ето сега това, като го направихме, вместо да връща принтър, да си връща всичките потребители fetch asoc и ето тук отдолу да си връща where id равно на относителна integer id. Тук пишем въпросително, защото това са тъй наречените prepare statements-и. Тоест, по този начин сме 99,9% защитени от MySQL инжекция. Всъщност е почти невъзможно в една ето такава заявка да бъде направена MySQL инжекция, тъй като PDO благодарение на тази въпросителна, знаете, че тук, точно тук трябва да има стойност, а не може, примерно, да бъде нататък някаква стойност от QR-то и по този начин избягваме от MySQL инжекциите. Рефрешна страницата. Като само да ви малко бърка. С WS трябва да бъде, с WS. Ето сега ще ни върне this query. Query, всъщност, execute, казахме ли му да връща this fetch asoc. Един сега тръгваме. Добре, в такъв случай на QR-то pair execute, взим се от какво се чу това нещо called undefined method lib fetch. Е, аз пак не го написах за друго. Боже, ето тук това трябва да редактирам. Тирам грешното. И от сега в случай ни връща всички потребители, обаче примерно ако искаме да бъде юзър само едно, ще ни върне само на текущия потребител данните. Ако искаме да бъде JSON, пишем точка JSON и ни връща данните в JSON. Ето пак, ще си има всичко точно както трябва. Така че сме готови. Общо взето с това да ги връща специално данните. Ще направим сега обаче да ги взема от две бази с данни. Ето тук, примерно, в main class ще си направим self.db и още една база данни self.db.v. И тук ще кажем от, примерно, беше базата с данни, примерно от campus open.kp. И ето тук в index.php файла просто ще си добавим и ето тези неща просто ще ги копирам, ще ги поставя и ще променя само базата с данни към пъса. Рефреш, всичко си работи и нека сега обаче да направим следното. Търво. Ще направим ето така. DB1 връщаш това. От DB2 връщаш ето това, само че тук са PS долни users. И ето сега ви трябва без никакъв проблем от двете бази данни да се върне called undefined method db. Да, и между другото, ето тук трябва да направим проверка, ако self db е равно на new с 3 равната, само тогава да прави инстанция на обекта, за да не може, за да може не винаги като се извиква. Това го правим в случай на оптимизация. В момента го оптимизираме. И...
Това го направихме, за да може, ако вече имаме направени инстанции, да не се прави пак с цел оптимизация. И така и сега би трябвало да работи. От DB1 взимаш AllRevision, тук от DB2 взимаш ето само това. Обаче ако искаме сега да вземем само за един потребител, и почти същото е where id равно integer id и where id равно на integer id. И ето сега примерно ако искам users наклонена едно JSON и обновим, ще си ни върне от DB1 и от DB2, обаче има нещо какво щупихме. Нещо ID-то не се взима коректно. Where ID равно на ID.ques. Execute parameter 1 и array. Трябвало да работи. Взимаме от база данни потребител с ID 1, чието този, взимаме от база данни потребител с ID 2. И всъщност като се замислим, двете ни бази с данни, поддръжката ни е готова. Тъй че, може ако искате, в следващия урок ще използваме някакъв QR Builder, ще го интегрираме в нашия страхотен PHP REST Framework, който между другото не знам дали забелязвате, но е почти готов и почти функционален. И така, до скоро!